който със шпагат успя да изчисти топката от краката на Ивайло Чочев. Иван Торицов пострада, обаче изчиствайки топката. Действията обаче са пред вратата на Наумов. Дюкенс на зон, изстрел на Дюкенс на зон. 2 на 0 за ЦСКА. 81-ва минута, второ попадение за централния нападател на армейците. Дълго подаване от Амосио Га. Дюкенс на зон успя да се справи с Емил Виячки. Не до край настоятелен Емил Виячки в тази ситуация. Наложи му се и да се завърта на Емил Виячки, а оттам насетне пък вече стана твърде сложно за него да противодейства на Дюкенс на зон, който през цялото време беше с лице към вратата на Даниел Наумов. Успя да си обработи топката, успя да я насочи в долния ляв ъгъл.